Така, здравейте хора, аз съм Кристиано Роналдо и както виждате днес ще ви отговоря на предизвикателствата. Като виждате, това е една нормална къща, която ме предизвика да направя с картинки. Ето, картини съм сложил. И така. Сега, другото интересно е, че това е като глава. И е така, предизвикахме да направя глава на AFF1BG AK Хари, онзи влогър. Долу ще има описание към неговия канал. Ще има и към другите влогъри. Там аз съм влогъри, които качват в Minecraft, които ме предизвикахте да ги направя. И ме предизвикахте това да го направя на къща и ето вътре е така. И ще паузирам клипа, за да ви покажа нещо интересно. И така, върнахме се. Ето го най-красивият залез в Minecraft, който някога сигурно сигурно сте виждали или някога ще видите. Това е интересно, което става само малко по-да залезе слънцето, за да ви покажа интересното нещо в Minecraft. Сега вече ще ето. Е съвсем нормално. Ще отивам до леглото. И гледайте сега как ще стане. Само си казвате, о, да фак, какво е това? И само излизате отгоре. Излизат от косата на Хари. Като виждате, няма дупка. И така, това беше. Другото, което също ме предизвика да направя такива статуи на AFF1BG, на знака PostBG и на бонсай, нещо такова беше. Ще го има в описанието. Като виждате, ето го това на AFF1BG, ето го това на знака PostBG, ето го на това бонсай. Не знам, странно ми се получи, но не ме съдете, не съм творец. И така. Долу в описанието ще има линк към тези 3 YouTube канала, които им направи скиновете и сега да направя следващото предизвикателство. И така, както виждате, сме в друг свят. И в момента ще ви покажа нещо интересно, което ме предизвикаха да направя. Да запаля TNT. Вижте сега какво ще стане с планината. Я. О, моя. Защо така стана? Деде. И така, ето. Както виждате, ето. Планината е взривена. Това ме предизвика един от моите приятели. И ето. Взривена. Така изглежда отвътре. И... Ами така, аз бях Кристиано Роналдо, не забравяйте да се абонирате за моя канал. Ами, довиждане и до скоро и до нови срещи.